Ай, говори ти първо. То принцип въпросът е насочен към тебе, не. Не може да е към мен. На кой е към мен? Ние не сме отворени, просто легави, ви прости ли сте? Просто ние така си говорим, особено аз. Не, човек, ако въпросът е към мене, Той не е към тебе. ми е бъхъл. Въпросът е към мене. Пак ми е бъхъл. Тъй, че в двата случая просто... Може да си навлеш мнението на тупито. Не исках да кажа Не, това. ще се правя. Ние, хора, като ме познаете, моля ви спрете да говорите някакви прости, защото аз просто така си говоря, аз просто се легавя с главно Л. Л. Капиш? Таня, може да спрем. тебе нареждам ли те? Наташа? Наташа рядко. В принцип. Ако трябва да Аз се просто така си говоря. Да. Да, просто не ме познаваш. Айде, чао.